Добър вечер, мили хора! Много ми е приятно да сме заедно. Днес ще си говорим по една много интересна, много иновативна тема, светлината, тайното оръжие за справяне с инсулинова резистентност, а и диабет тип 2. И всъщност ще разберете, че не само, още много други състояния, но фокуса ни ще бъде този. И съм ви поканила един прекрасен човек, Зори Русева, която е с много годишен, 14 годишен опит с работа с медицинска апаратура. Много, много знаеш, много можеш, експерт. И всъщност е човек, който е прекрасен, много добър човек, много мил, много човек, който много се раздава. За мен това е много, много ценно. Винаги е готов да помогне, да даде максимума, така че хората наистина да се справят с тези състояния и малко по-късничко ще говорим за това как. Зори, освен това, е автор на книга, в момента пише втора. Изобщо един така много, много знаеш човек. И Зори, нещо пропуснах ли да спомена, нещо, което не казах или ти искаш да добавиш? Не си пропуснала. Просто моята цел е наистина тази информация, за която ще говоря и тази вечер, а, да достигне доколкото се може повече хора, защото то не е толкова и тайно, но наистина имаме прекрасни инструменти, с които да се справяме с всякакви състояния и да живеем наистина един изпълнен с енергия и щастлив живот. В крайна сметка, убедена съм, надявам се всъщност да се съгласите с мен, че това е основната ни цел на Земята. Да живеем щастливи и да пръскаме любов и да даваме информация и въобще, но не само информация, разбира се, целта е да постигнем трансформация. Веси, Точно аз така. да, с нетърпение очаквам това, което първо ти ще разкажеш. Наистина с нетърпение, защото пък ти какъв експерт си, нали, предполагам, че всички, не знам дали всички знаят, дали всички познават Веси, но Веси наистина е един от най-добрите експерти, които съм чувала как говори за инсулиновата резистентност. Казвам, защото виждам, че има познати на мен хора, и просто не съм сигурна дали са в групата Веси. Така че наистина е един от най-добрите експерти, а за човещината и за това какъв човек си просто няма да говоря. То строи от теб. О, Строи. много благодаря, Зоринка, много благодаря. Взаимно Да, е, да, и взаимно и ние си се привличаме и така Вселената си знае работата и се намираме. И да. аз съм много щастлива, че те познавам. И наистина темата, за съжаление, е много, много голяма и за съжаление набира наистина пандемичен размер. И все повече с много голяма скорост в България. Доскоро диабета беше болест на възрастните хора, диабет тип 2, специално не говорим за едно, докато се случва вече ме търсят и за 13 годишни деца, което е много страшно. Но да, нещата започва с инсулинова резистентност. Малко ще дам съвсем накратко поглед над нещата. Тогава обикновено всъщност в основата на проблема е ни високите нива на кръвната захар. И най-често те са породени, казвам най-често има и други причини, от неправилно, небалансирано хранене. И при инсулиновата резистентност какво се случва? Всъщност тялото, нашите тела са много умни и всъщност това е и нашата цел, ние да подпомогнем работата им. Инсулина се повишава и всъщност той успява да държи кръвната захар в едни нормални нива, що годе нормални. Тоест, хора, които проследяват само кръвната захар, могат да не установят изобщо, че имат проблем. Има много други симптоми, едно коремче, което е тип пояс, умора, нетипични сърбежи, петна, много такива състояния, които голяма е темата в момента, няма да изреждам всички симптоми. Но какво се случва по-късно, вече при преддиабет и диабет? Кръвната захар вече твърчи, инсулина не успява да озапти, така да кажем, положението. И тогава наистина нещата стават много по-сериозни и страшни. Ам, Много всъщност са проблеми в тялото възникват, защото
Високите нива на кръвната захар са свързани с две основни причини, два основни проблема, две основни системи. Увреждане на кръвоносните съдове, включително и малките кръвоносни съдове. Т.е. това може да доведе до инфаркти, инсулти, може да увреди бъбреците. За една трета от хората с диабет тип 2 могат всъщност да бъбреците им да откажат, така да се каже, нали, всъщност да се получи бъбречна недостатъчност. Увреждат се и малките съдове, увреждат се дори и съдовете в очите, както и нервите. Това е втората насока. А, и всъщност от тук започва постепенна загуба на зрението, полиневропатиите, загуба на чувствителност по крайниците или пък мръвучкане, така наречено. Ам, заради проблеми в сърдечно-съдовата система всъщност ам, забавя се скоростта на зарастване на рани и това от нещо много дребно може да доведе до много голям проблем. В практиката ми съм имала млади мъже на 32 години, скоро едно момче ме търси. Всъщност загубил е палец на кръка, слава богу, не целият крак. И може би човек си мисли не е толкова страшно, но там нататък се губи баланса, трябва да носи специална обувка, не може да шофира и бизнеса му буквално се разрушава, но не говорим за здравето. Тоест, може този проблем да стане много, много голям и широк. А, важно е да отбележа, че и начини има за справяне. И всъщност ние в Великобритания много успешно се справяме с диабет тип 2. Пациентите ми постигат ремисия, а какво става за инсулиновата резистентност? И тук имам един призив към хората. Моля ви, не се облягайте просто на лекарството, защото трябва да решим проблема в корена му. Лекарствата те всъщност до някаква степен замазват ситуацията. Ако спрем лекарството, проблема пак всъщност избухва. Тоест трябва в дълбочина да решим проблема. Така. И да, и всъщност много е важно какво правим и как го правим. Тоест, балансираното хранене, разбира се, е водещо. Много, много важно и всъщност наистина то казва, че ние да, можем да работим и да се справиме с а, наистина фокусирайки се върху това. Също така е много важно да добавим, че така както спортистите всъщност имат добър екип от хора, които се грижат за тях, да могат да имат правилната ментална настройка, да могат да не само да тръгнат на някъде, но и да стигнат до там. Тоест, начина ни на мислене, мотивацията, да се справяме с стреса. Много са елементите, те са много важни, не бива да се игнорират, както и движението по един хубав, приятен начин, така че да сме в добра форма за много години напред а, и много, много други елементи. Но днес тук с нас е Зори, която пък ще ни даде едно прекрасно, много интересно, иновативно ново парченце на пъзела здраве. И Зори, моля те, разкажи, защото това е наистина много нова, много интересна тема. Как Мгм. всъщност с помощта на светлината, как работи, как се случват нещата? Каква е магията? Веднага искам да ти вляза в опозиция, слагам го в кавички. Много хора, за съжаление, все още не са чували за светлинната терапия биоптрон, за този наистина вълшебен уред. Поради простата причина, че нали, няма реклами по телевизията, няма как да се достигне тази информация до повече хора. А истината е, че тази терапия се произвежда от 1986 година. Има вече редица Нобелови награди на самата светлина, която се използва. А, самата светлина прониква в нашия организъм и действа на клетъчно ниво. Ето това е магията на тази терапия. На практика отключва лечебния потенциал. А, доказано е,
първо да кажа, че тази терапия е медицинска терапия, но защото няма никакви странични ефекти, ползата е, че можем да я използваме в домашни условия и не е необходимо да имаме медицинско образование, за да използваме тази терапия. А, тази терапия действа на клетъчно ниво и е доказано, че подобрява локалната микроциркулация, оттам се подобрява цялото кръвообращение. Веси, това, което каза, че при инсулиновата резистентност, при диабет, нали, една от най-честите последици е точно това загубване на финните капиляри, ако правилно съм те разбрала. Точно така, Зори, да. Биоптрон светлината точно това прави. Когато насочим светлината към нашето тяло, аз ще ви покажа, тук до мен съм си сложила и уреда, когато насочим светлината към нашето тяло, на практика след четвъртата минута започва биостимулацията на клетките. Подобрява се, както казах вече, локалната микроциркулация, оттам цялото кръвообращение. Друго предимство, което е изключително ценно и изключително важно при тази терапия е, че регулира метаболизма. Много често, когато говоря с експерти, включително и с теб, Веси, на предварителния ни разговор, те казват, добре, бе, как регулира метаболизма? Ти като медицинско лице много добре знаеш, че клетката ни, нали, целият ни организъм е една огромна вселена. Трилиони И клетки, да. да, трилиони клетки. Само, че всяка една клетка е изградена от много малки други частици. Сега не мога да кажа точните термини, но една от частиците е митохондриите, а Много това са важна. енергийните централи на клетката. И на практика, когато тези малки частици, които са вътре в самата клетка, когато и митохондрите се нарушат, на практика се нарушава метаболизма. Тоест, най-простичко казано, за да имаме добър метаболизъм, освен храната, освен водата, която трябва да пием постоянно и не само когато вече сме прежадняли, а постоянно, освен чистия въздух, освен това да се пазим от стрес, е изключително важно да доставяме енергия на клетките. Защото когато клетката ни е пълна с енергия, тя се дели на две здрави клетки, които се делят на две здрави клетки и така се регулира и самият метаболизъм. Относно метаболизма, бих обобщила така. Доставяйки полезната доза енергия на нашите клетки, на практика ние предпазваме да се унищожат всички тези важни частици на самата клетка. И по този начин се регулира метаболизма. Ти си експерта, кажи ми, звучи ли ти логично? Точно така е, Зори, много логично, защото всъщност митохондриите, си представете, те са с една така овална форма и когато те са в хубава цялост, те са изпънати и функционират добре и всъщност от тях зависи колко дълго и как ще живеем. А Точно. когато те не са в добро здраве, те стават едни мънички. Представете си сравнение между Стафида. гроздов, да, като стъпитка. Ето, Зори, да ти ми взе думата от цитат. И всъщност те стават малки, бръчкани и не могат да функционират. И оттам нататък, все едно, представете си електроцентралата в града да не функционира добре, целият град страда, т.е. всичко страда. И това наистина японците имат много дългогодишни проучвания в тази насока. И факта японците са нацията с най-много столетници, че наистина от здравето на митохондрите зависи, както казах, колко дълго ще живеем и какво ще е качеството на живота ни. А Точно. това със сигурност Точно. е много важно. А на практика доказано е, че биотрон светлината след четвъртата минута, между другото една терапия с тази светлина е от 4 до 10 минути. Доказано е, че това е напълно достатъчно да се предизвика тази биостимулация на клетката. Но доказано е, че след четвъртата минута тази терапия, тази светлина засилва синтеза на аденозин трифосфата. Това е тази молекула, която може да се нарече енергийната молекула, нали, енергийната валута между клетките. Нали, това е относно метаболизма. Значи,
Да повторя пак, подобрява микроциркулацията, регулира метаболизма, регулира имунната ни система, което сега тук винаги вмъквам още едно-две изречения, защото за мен е много важно. Не я засилва, не я намалява, регулира я. Защото имунната система, в крайна сметка, да, това е защитната функция на организма ни, но аз много често я давам като пример, като часовника ни. Ако часовника ни много избързва или забавя, той не ни върши работа. Не ни дава точното време. По същия начин е имунната система. Тя трябва да работи правилно. И на практика биоптрон светлината, когато подобри кръвообращението, метаболизма, на практика регулира имунната система. Тази армия от войници, които ни защитават от вируси, от бактерии, които намират къде е възпалението, които отиват, унищожават и изхвърлят тези мъртви стари клетки, за да може на тяхното място да се регенерират нови. Четвъртото, което прави, засилва синтеза на колаген. Доказано е, че от 4 до 7 пъти по един естествен начин се засилва производството на колаген в нашия организъм. А какво по-важно от това колагена? Оставете фините линии и бръчки. Виждам, че тук сме повечето дами. Не знам за цифрата дали е господин или дама, но оставете фините линии и бръчки, което между другото не е за изхвърляне, нали? Всеки иска да изглежда добре, това си оказва влияние на настроението ни, но благодарение на този колаген, кръвоносните съдове стават по-еластични. Нали? Това също е много важно. Да не говорим, че колагена е това свързващо звено между всички тези над 70 трилиона клетки, от които сме изградени. И когато това е на лице, колаген, имунна система, кръвообращение и метаболизъм, на практика се отключва лечебния потенциал на нашия организъм. Много ми хареса сравнението, което направи с електроцентралата и с града. Нали. Когато електроцентралата ни, т.е. имаме достатъчно енергия в нашия организъм, ние функционираме на 100%. Много бързо се справяме с болката и това е гарантирано. Много бързо заздравяват рани и раните заздравяват отвътре навън, а не отвън навътре, което е много важно да се предпазим от остеомелити, т.е. от инфекция на костите и отравяне на кръвта. Много бързо се справяме с възпаленията и не само с тези явни възпаления. Тече ме носа, дай днеска ще направя през 2 часа терапия, нали, хремата да спре. А с тези скрити възпаления, защото сега, дами, ще ви помоля да коментирате в чата. На коя от вас не и се е случвало да се разболее и да продължи да ходи на работа? Или да се самоликува, но да продължи да ходи на работа, или дори да се вземе болничен, да свърши болничния, а тя да не се чувства добре и да се върне на работа. Моля, чакам за коментари. Не знам дали има някой във Фейсбука да видим. Едва ли има човек, на който да не... Ето, нали, при мен, аз... Едва ли има човек, на който не му се е случвало. Само, че точно това недоизлекуване оставят някакви скрити възпаления в нашия организъм. И много често ги оприличавам аз на едни такива тиктакащи бомби, които най-малкият стрес, най-малката настинка може да избухнат. Защо COVID, когато дойде, удари най-много хората с хронични заболявания? Точно заради тези тиктакащи бомби. Това прави биоптрон терапията. Намира тези скрити възпаления, помага на имунните клетки и благодарение на добрата работа на метаболизма да изхвърли тези унищожени клетки и да се чувстваме по-добре. Казах ти да ме спираш. Няма, да, не, много увлекателно разказваш и наистина всъщност това, което кажи ти като, нали, като експерт, това, което аз чувам и което е много важно е, че всъщност
Не само се справя с последващи проблеми, които могат да се възникнали вече при диабета, нали казваме тези рани, много други невропатии, ти може би ще разшириш тук. Да, Ретинопатия, да, да, полиневропатия, да, да. точно така. Но всъщност помага на организма и да подобри, т.е. един помощник на организма да се подобри работата му по най-добрия начин. Защото Точно. наистина и изчерпването на колагена и тези възпаления, било по други причини или това, което високите нива на кръвната захар причиняват, те всъщност са причината за бързото устаряване и измаряне на организма. Наскоро учените правят едно такова много интересно сравнение при специално, тъй като това в момента е нашата аудитория, свързана с проблеми с кръвната захар. Ако си представите една ябълка, която е свежа, красива, сочна, и я сложим да я печем, всъщност тя лека по лека става кафява, започва да се сбръчква. Това се случва на практика наистина в телата ни, когато има такива възпаления, най-вече от нерегулирани нива на кръвната захар. Например, малките бебенца, те се раждат, техните хрущяли, те са белички, всичко е светло. А при възрастните хора и то зависи всъщност през какво е минал организма, а при някои хора, за съжаление, доста по-ранна възраст, тези неща стават кафяви, тъмни и всъщност това е Мгм. рецептата за края на живот, а не бива. На мен ми е много така, много ме боли, когато това са напълно предотвратими състояния и понякога много малко е нужно в правилната посока, за да помогнем наистина на организма по най-добрия начин да се свърши работата. Точно така. Знаеш Тоест, ли, тя Веси, може да помогне и за профилактика, и за справяне на вече възникнало състояние. Така ли е, Зори? точно така, знаеш ли, Веси, за мен винаги е било много важно да подчертавам, че най-голямото предимство на тази терапия е профилактиката. Да, ако вече имаме някакво състояние, без значение дали е свързано с диабет, като пак ще подчертая, нали, полиневропатия, увреждане на бъбреците, панкреаса, нали, въобще няма значение. Или обикновено, примерно, ставен проблем, гоноартроза, коксартроза, дископатия, порязване в ежедневието. Нали? Когато имаме такива състояния, разбира се, че биотрон терапията ни помага по-бързо да се справим. Но най-голямото предимство е профилактиката. 14 години използвам, препоръчвам и продавам този уред. Много често чувам хора, които са вече в по-напреднала възраст, да казват, то за мен вече е късно, аз съм ставата ми вече е почти износена, диабет имам, ама си гълтам хапчетата, бия си там инсулин, нали, зависи нали какво е. Казвам, чакайте малко, бе, кое е късно? Ти да можеш да стопираш или поне да забавиш развитието, да не се налага да си сменяш ставата. Малко ли е? Разбира Ами се. това в къщи да те виждат децата ти, да те виждат внуците ти, че седиш 10 минути на една лампа, и след това си много по-спокоен, много по-усмихнат, много по-ентусиазиран, движиш се много повече. Малко ли е? Ти, Разбира се. нали, показваме на наследниците си как да запазят здравето си, а не да се грижат за болест. Точно така, точно така. Да. Много хубава стратегия. Дори всъщност, когато става дума за хора с инсулинова резистентност или диабет тип 2, къде и как те всъщност използват светлината, използват уреда? Къде да Как, я насочат? да, как Къде да я става на... и за какви конкретни състоянията ти изреди вече доста от тях? Са- За мен, пак подчертавам, най-голямото предимство е профилактиката. А, а без значение дали човек е здрав или вече има такова, нали, примерно говорим за инсулиновата Да. резистентност. Дали сме предразположени. Между другото, има ли хора, които не са предразположени към такова нещо, Веси? Ами, по принцип, статистиката, научната статистика е, че тези състояния
80% от тях зависят от начина ни на живот и 20% сумарно са етническа принадлежност, към която ние българите не принадлежим. Говорим за хора от Карибския басейн, аз имам доста пациенти, а дори и от Индонезия, от различни краища на света и фамилна обремененост. Но казвам, фамилната обремененост и етническата принадлежност заедно правят 20%. Мгм. Всичко останало е всъщност превенция. Наистина, дори да се е случило състоянието, ние можем да помогнем това да се възстанови. Знаеш ли какво чух обаче? Чувам от теб, че да, за щастие България не принадлежи, нали, към тази етническа Група. принадлежност, Да, да. И въпреки всичко, по статистика има 900 хиляди българи, които страдат от диабет и преддиабет. А аз съм убедена, че са много повече, защото едва ли всеки ходи редовно да си прави изследвания. Въпреки че не принадлежим към тази група. Как да използваме светлината? От наблюденията ми, това, което съм виждала с мои клиенти, които страдат от диабет, най-добре въздейства, когато се прави терапия на лицето и терапия отдолу на стъпалата или на дланите на ръцете, ако примерно да кажем през деня, нали, може да искаш да си направиш допълнително, нали, една трета процедура. Защо? Защото сега за краката и за ръцете предполагам, че всеки ще се сети, нали? Точно тези студени крайници, нали? Лошото кръвообращение, което подсказва, че вече кръвоносните съдове леко са наранени, но много често пропускаме другия крайник, а именно мозъка ни. И когато правим лицевата терапия, не само, че ако се предпазваме примерно от вируси или от бактерии, спираме ги още на входа, нали, нос, уста, очи, да. не само, че се грижим и за кожата на лицето, скъпи дами, пък и господата напоследък, но уросяваме и мозъка. И когато М, уросим мозъка, на практика се отделят повече ендорфини и енкефалини, а това са естествените болкоуспокояващи и хормоните на щастие. Разбира се, че е добре да, ако примерно използваме цветните филтри, аз забравих да се взема цветотерапията, да покажа, но ако използваме цветните филтри, ако използваме по-малкият уред, вече има точно определени точки, на които можем с цветовете да засилим, да подобрим метаболизма. Но сега за цветотерапията няма да говоря, защото ще стане много объркано. Достатъчно е тази светлина, защото в тази светлина е целият видим спектър от светлината е много малка част от инфрачервения спектър. В тази светлина няма ултравиолетови лъчи, което означава, че няма риск да увредим Безопасен е. Да. клетките, тъканите, нали. За това няма и никакви странични ефекти. Ето защо биотрон терапията може да се прилага от първия миг на раждане на бебенцата. В България имаме няколко болници, неонатология, където прилагат биоптрон от първия миг при родови травми, при хематомии. Разбираш ли? После вече, нали, като си вземем бебенцата в къщи, разбира се, започваме с обреви от пелени, колики, възпалените зъбчета, нали, да не минаваме. Да, да. Но исках да кажа, че от първия миг на раждането ни може тази терапия да е нашият съпътстващ Спътник. Да. инструмент, който да се грижи за здравето ни. Страхотно, страхотно. Аз бих призовала дори да хората в чата да споделят всъщност с какъв проблем биха искали да се справят конкретно на тях, защото всеки има, може би, вече някаква симптоматика или както Зори обърна внимание, профилактика. Мгм. За какво според тях наистина имат най-много конкретна нужда? Къде най-много ви боли всъщност, образно казано? Виждам, Станимира пита, има точки свързани с всички органи. Да, по нашето тяло
имаме като холограми много, нали, на вътрешните ни органи. Дланите и краката са най-така разпространени, ги знаем. Но иначе имаме и рисова диагностика. На самото ни лице, на много места по тялото ни има такива холограми. И най-хубавото на биоптрон, да, Веси ще покажа уреда, най-хубавото на биоптрон терапията е, че действа на клетъчно ниво. Където и да насочиш терапията, клетките приемат тази информация. Клетките а, като верижна реакция предават тази информация на другите, и на другите, и на другите клетки. И ето защо дори пръстчето на крака да ни боли, а ние да правим лицева терапия, ще има ефект. Само, че едно от предимствата е, че няма как да се предозираме с биоптрон. Това е много Нещото, ценно. което аз съм забелязала за тези 14 години, че когато се направи примерно на 3 места по 8-10 минути терапия, има най-добрият ефект върху целият ни организъм. И, например, аз винаги, ето при хора с диабет, бих препоръчала следното. Лицева терапия, терапия на кръста и терапия на стъпалата. Защо на кръста? Веси, освен тебе, виждам вече и други хора, които влязаха и знам, че са медицински лица, но може да се включите камерите и да ме опровергаете, ако смятате, че не съм права. При децата, докато достигнат до пубертета, нали, най-много имуноклетки се отделят от тимусната жлеза. Да. Затова на дечицата е добре да се прави на гърдичките или отзаде между плешките. Обаче, като минем пубертета и тази жлеза леко закърнява, Да. най-много имунно клетки при нас, възрастните, се отделят от дългите ни кости. Като ни хване грип, що почват да ни болят? Краката, ръцете, като пребите се чувстваме. Точно защото тогава се опитват, нали, тези имуноклетки, нали, да се активират, да работят по-бързо. И в крайна сметка за това на кръста, това е една от най-големите ни кости, нали, Да, гръбначния да, стълб, гръбначната. кръста, краката, лицето, мисля, че е прекрасно да се Страхотно, направят. страхотно, Зори. И ти преди мъничко каза, ми хареса, спомена и мозъка, нали, главата и мозъка. И всъщност, ето тук за още един вид превенция можем да говорим, защото, за съжаление, деменциите и Алцхаймера и те вървят много, много нагоре. Едва ли човек има, който да няма близък или приятел с по-възрастни родители, баба, дядо с вече в днешно време с деменция, Алцхаймер. А това всъщност учените казват, това е диабет тип 3. Тоест, грижата тя тогава вече е доста закъсняла. Много по-важно е да започнем на време, рано, по-рано превенцията. Така че, да. Веси, знаеш ли защо много искам да разказвам за биотрон терапията пред хора, които са с инсулинова резистентност, предразположени към диабет или вече нали, имат? Защото, сега, първо това е медицински уред. Нас са ни Да. обучавали лекари, ние сме държали изпити преди да започнем да говорим за биоптрон. Нали, не е като... много ми харесва тая лампа, чакайте я ви разкажа за нея. А, от лекарите, които са ни обучавали, всъщност нещо ми се е забило така в главата, че смъртоносната тройка, и казват, нали, а, диабет, сърдечно-съдов проблем и рак. Нали, това е нещото, което обикновено като се случи едното, като че ли повлича крак, води второто, третото, не дай си Боже, разбира се. Нали, казвам това, което съм чувала сега. Ти като експерт ще кажеш дали има нещо Свързани са, такова. да, свързани са, Зори, за съжаление, и така да. А, но истината е, пак както казвам, че всъщност много по-рано трябва да внимаваме и да започнем да предприемаме всички необходими стъпки, за да може да не се стигне до това страшно трио. Да, Така да. че да.
Зори, разкажи ни някакъв така интересен случай, нещо, в което просто и за теб самата е било така много уау, нали, да видиш как за ефекта на уреда. Преди малко, когато ми каза за този младеж, на който са му отрязали пръстта на крака, се сетих отново за един мой случай, кой не знам дали е подходящо обаче тук да го разкажа, защото не беше... Да, накрая, в крайна сметка има хубав край, но през голяма мъка аз лично преминах. Не знам дали е подходящо. Той беше го кажа. Ще ви Прецени, го прецени, разкажа, Зори, да. да. Значи, точно в началото ми на работата ми в, а, в Цептир, значи това само Цептир има правото да разпространява този продукт, държим патента, произвежда се в Швейцария уреда и нали, компанията има право да го разпространява. Но когато започвах, може би съм била на не знам, не помня дали бях направила една година. При мен дойде едно семейство, възрастни хора, възрастни, сега възрастни на фона на това, което съм била аз тогава, нали, пред 14 години, значи бяха някъде около 65-70 годишни, не кой знае колко възрастни, но говорихме си за биоптрона, мъжът беше с диабет тип 2 и на палеца на, не помня, левия или десния крак, вече имаше едно малко питънце. Той започваше диабетното стъпало. Направиха си няколко терапии и много искаха да си купят по-малкият уред. Подобен на този, който е зад гърба ми на видеото. Ще го видите. Да, Но в последния момент решиха, че тези парички, които са се събрали, ще ги дадат на сина си, който купува жилище и искат да му помогнат. Нормално, българи сме, така да, сме научени, нали, да си помагаме на деца. След около, не помня, 2-3 години, звъни ми телефона, непознат номер, и обажда ми се една жена. Добър ден, Зори, помниш ли ме? Аз съм, ще я нарека Мария. Не се да, казва да, Мария, да, да. да, Нали, мога ли, казва, да дойда, да платя средният биоптрон и да го получа веднага? И аз се изненадах много. Казах и, че ще се обадя след малко. Нали? Отидах, проверих. За щастие се оказа, че имаме в наличност биоптрон и се разбрахме на следващия ден, когато го докарат, нали, в офиса, защото в офиса не стои и така на склад, нали, биоптрони, в централен склад стоят. На следващия ден тя идва, плаща биоптрона и го взема и на мен ми стана интересно да разбера какво е станало, нали, за тези 2 години. Оказва се, че диабетното стъпало много се развива, режат му пръста на човека, но явно захарта е била много висока, раната не може да заздравее, режат му след няколко месеца до глезена, след това му режат, защото не ще се затвори раната до коляното и тя казва, предстои му, вика, пак операция, нали, целият крак да се удари. Вика, ако вика и сега не я затворим тая рана, не знам. За щастие, раната е затворена. Нали, мгм, нали, но а, това ми е първо като човек. Защо казвам, че на мен ми беше много тежко? Защото аз не смеех да казвам на хората, ще ви се случи това, това и това. Защото аз смятам, че всеки един човек, който има някакво заболяване или някакво състояние, той много хубаво си чете и си проверява какви могат да бъдат последиците. Не искам да съм аз лошия вестоносец. Само, че а, чувствах се виновна, че не съм ги накарала да купят уреда. Ето тук идва, нали, пък другата ми страст, търговията. Защото да си добър търговец не означава да продадеш на някого нещо, означава да обясниш хубаво на човека как може да стигне от точка А до точка Б. Тоест от проблема до това да се реши нали, да се реши да, проблема. да.
А, много този случай ми е винаги като фар, че не трябва всъщност трябва да обясня абсолютно всички ползи. Разбира се, че човек взема сам решение. Точно така, да дадеш максимална Човек сам информация. взема решение, Да, но просто от тогава, защото аз обаче пак продължавам, не обичам да съм лошия вестоносец, но пък се научих да задавам така въпроси, докато разговарям с хората, хората сами да си отговорят да дали им са помогнеш, готови да или им не са помогнеш. готови Да, да предприемат да. решение. А Зори, за какво всъщност друго използват най-често в семействата? Защото той има толкова много приложения и може би след това да ни го покаже, и Да, ако ще го хората имат покажа. други въпроси, за да ни стигне и времето, Да, за какво най-често, какви толкова много за приложения? абсолютно всичко. Тук идва ролята на нас, на консултантите, да научим нашите клиенти да използват уреда ефективно. Ти, когато го използваш в ежедневно, реално погледнато, Веси, е достатъчно една 10-минутна лицева терапия сутрин. Нали, това е във времето. В началото, разбира се, ако има човек, нали, някакви ставни болешки, за ставните болешки, до момента Биоптрон е сертифициран в няколко области в медицината при лечение на рани. Не само диабетно стъпало, и дикобитални рани, прорезни рани, рани от изгаряния първа и втора степен може самостоятелно да се справи. А, при лечение на болка, в ревматология, физиотерапия и спортна медицина, но и в ежедневието. Изкълчвания, навяквания, разтягания на мускули, нови обувки, цял ден на крак, връщаме се, крачетата ни болят. Можем да си направим терапия и не само да махнем болката, а да неутрализираме последиците от новите обувки. Тоест, тези нарушения, това, което сме притискали, финните костици, ето ти ги изкривяванията, нали, Предамите това, са което много сме чести. да, притискането на финните кръвоносни съдове. 10 минути и нали, се предпазваш от последици. А, значи казахме рани, болка, дерматологичните проблеми. Акне, псориазис, херпесите симплекси зостер, повърхностни бактериални инфекции, гъбични лезии, атопичен дерматит, нали, Страхотно. Да. да, въобще обриви някакви, дори и тези алергичните обриви, нали, много бързо се справят. Да, и ние знаем, че псориазис, екземите много често всъщност причините са вътрешни. Хората мажат с какви ли не мазила и се чудят защо не минава и минават ни на кортикостероиди и нещата стават съвсем. Точно така. Да, всъщност проблема е вътрешен почти винаги. Преди време на една презентация, в заведение бяхме, голяма презентация, стана една жена след презентацията и каза, представи се доцент еди коя си, кожен лекар. Нали? И казва, скъпи хора, искам да ви кажа следното. Освен краста, няма други кожни заболявания. Само крастата е заболяване. Всичко друго е проблем на вътрешните ни органи, които се изразяват върху най-големият ни орган – кожа. Точно така. И понякога е добре да се проявят, за да можем, ако хората не правят връзката, Да всъщност се сети. да търсят. Аз винаги съм за това да се реши проблема в дълбочина, а не Точно. всъщност Точно. да се опитваме отгоре да намажем. Това е предимството на тази терапия, че когато действа на клетъчно ниво, вече да не се повтарям, нали, метаболизъм, кръвообращение, имунна система, но на практика решаваме проблема в дълбочина. Да. Ето това имам предвид с профилактиката. В дълбочина, а като научим и децата, просто чудо. Знаеш ли, аз преди време направих една онлайн книжка Мгм. за приложение на светлинната терапия Биотрон, в която описах най-често срещаните проблеми, при които може да се използва тази терапия. Настинка, главоболие, зъбобол, въобще в ежедневието. Така че, който желае, напишете си името в чата и после ще се свържем или
или аз да си оставяме. Зорница Русева, като напишете, ще ме Да, намерите. да. Не, оставете, ако искате, оставете контакти, за да може Да, Зори да ви изпрати книжката, защото наистина, когато така има ще... толкова много приложения, всъщност е много, много ценно. И Сега ще аз си махна бекграунда, за да ви покажа уреда. покажи ни всъщност Да, защото с как се бекграунда не случва тази става. магия, Значи да. това е средният вариант на уреда и това е любимият ни вариант. Разликата между трите уреда е в диаметъра на филтъра и мощността. Колкото, значи този е средният вариант, който има 11 см диаметър на филтър. Тоест, осветяваме диаметър от 11 см. По-малкият вариант е много удобен, когато пътуваме често. Той има 5 см диаметър на филтър. Тоест, при хора, които вече имат състояния, които трябва да третират, препоръчвам този вариант на уреда. Той, вижда, ето това представлява, но от тук може да се даде височина, да се нагласи. Съжалявам, че май няма да се види добре, но Вижда се, Зори, вижда се, да, да. Може би добре. ти, ако има как да седнеш малко, да се дръпнеш малко по-назад, за да може Да, да. Вижда ето се, така. чудесно. От тук може да се върти. Изключително е лесен. Вижте, сега ще ви покажа. Ето тук има две копчета, от които едното се включва, от другото се изключва. Това е таймера. Той ни показва на колко минутки сме настроили. Пак казвам, от 4 до 10 минути. Аз лично препоръчвам 10 минути. Когато давам уреда вече, го предавам на клиента си и го обучавам, нали, как да го използва, му казвам, нагласяме го на 10 минути и хич да не го пипаш, ако не ползваш цветове. Нали, защото при цветовете там вече и по-малко може да се ползва. Но викам, нали, това казвам, 10 минути е най-добрият вариант и няма такива филми, като нямам време. Ако имаме Разбира се. време да влезем да си вземем душ, имаме време да си направим и терапия. Или във Фейсбук. Определено, определено, да. Да, да. Да. Изключително лесно се работи. Най-добре е доказано, че терапията се приема от клетките на 10 см разстояние и ето при този уред, как да се въртя? Ето, при този уред тук има един ограничител, но това са горе-долу, ето 4-5 пръста Да. са 10 см. Просто настройваме минутките, слагаме го колкото се може под прав ъгъл. Защо? Защото светлината е поляризирана, тя е хиперполяризирана. Т.е. колкото е голям диаметъра на филтъра, толкова е и участъка, който третира. Насочена светлина. И тук, когато ме питат, нали, защо под прав ъгъл, давам пример със слънцето. Нали, сутринта в 7 часа ни е светло, ама не толкова топло. 12 часа на обяд, вече когато е перпендикулярно, ние усещаме Ъгъла на лъчите, да. всички лъчите, да, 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 лъчите предполагам. на слънцето. Много можем да говорим. Аз ти казах, спирай, ма Да, защото да. Всъщност, Зори, скъпо ли е да имаш такъв уред в къщи? скъпо в сравнение с какво? Не знам, може би с цената на лекарствата или на здравето, не знам. Значи, ако става дума за... Ето да, и Виолета пита и каква да същия подобен въпрос. Ага, да. Значи, уреда по принцип за мен е безценен. Веднага ще кажа защо. Живота на халогена, защото в крайна сметка, ето тук вътре има вграден един халоген, от който излиза светлината. Тук са подредени една сложна система от огледала, които се наричат огледалото на Брюстър. Те правят така нали, поляризирана светлината. Има други филтри, които предпазват нали, от прах, и тук вече излиза светлината, която преминава в филтъра, е вградена молекулата фулерен, което е много ценна, защото около 70% от нашите клетки имат същата структура като фулерена. Но гарантирано тази терапия може да ни спаси от приема на медикаменти.
Не говоря вече за животоспасяващи медикаменти, ако сме се докарали до там. М. Давам пример. Аз използвам Биотрон от 14 години и ви се заклевам, че от 12 години не съм си купила едно прахче за настинка, не съм изпила. Уау. Което не означава, че не настивам. Да, да. Просто тогава правя през 2 часа Биотрон. Скъпо, ако погледнем, не знам, аз много обичам да правя една сметка с медикаментите. Защото ако един човек, примерно, си купува медикаменти за 50 лева на месец, 12 месеца в годината, това са 600 лева. И ако сметнем 10 години, 15 години, виждаме колко пари даваме за медикаменти само за един човек. Биоптрона е терапията за всички. До момента е доказана ефективността при 117 заболявания. Уау. При деца, при мъжа, т.е. не купувам за мен медикаменти, за мъжа ми други медикаменти, за децата трети медикаменти, разбираш ли? Да не говорим, че гаранцията на уреда е 5 години. Нали, когато се вземе от България, това е много важно. Нали, много зависи от коя страна се взема. В България гаранцията е 5 години. Хубавото е, че можем да поставим навсякъде. Аз и в Англия съм пращала Супер, много супер, уреди. добре. Просто гаранцията си важи за България, но това са вече подробности. Живота на халогена е 20 000 часа. Уау. Чудих се как да го сметна. Една терапия от 4 до 10 минути. Когато си купувах първият уред, благодарение на който повярвах и влязах да работя, нали, като консултант на Биотрон, и си казах, как да го сметна сега? 20 000 часа, ако всеки Божи ден, ако го използвам по 1 час на ден, това са 20 000 дни. Хора, смятайте с калкулатор, това са над 50 години. След 50 години моя внук ще намери къде е сервиза на Цептер, ще му сменят халогена, който в момента струва 13 евро. Айде след 35 години, защото те вече 14 години минаха, нали? Но след 35 години да струва 130 евро да струва, да не е 13 евро. Не, не, И ще му напълно. дава пак същото решение. Да, Скъпо ли напълно е? всичко друго, да, абсолютно, да, Скъпо да. ли е? Просто за мен уреда е безценен. И така Станимира много хубаво казва, когато става въпрос за живот, няма скъпи неща. А, Понякога директно задавам въпроса, ако попитаме един човек с диабетно стъпало, защото аз ти казах, че това е останало, следа ми е оставило в мен, ако попитаме един човек с диабетно стъпало, колко ти струва крака да не го ампутират, или една майка, която детето й събори с астма и не стига въздух, Да. не му стига въздух, нали, колко струва, нали, това? Аз съм загубила близък член на семейството, съм пасна, и което е много страшно. Остава майка, остава дете само и така нататък. И Да, защо, нали, когато сме здрави, имаме много проблеми. Когато, не дай си Боже, стане нещо много сериозно със здравето, ние имаме един единствен проблем. да, И по-добре да не стигаме до там и всъщност това е призива. точно така. Да. Зори, Точно. какво би казала така, като не знам всъщност има ли от хората Аз въпроси? Да, много... А, задавайте ги смело към Зори, оставете си, ако искате контакти, за да може тя да ви изпрати книжката с всички приложения. Но какво би казала на хората, нали, когато става дума за грижа за себе си? Как би обобщила м, всичко, което казвам тук? Сега ще кажа нещо, защото предполагам, че ще има хора също като мен преди, които поставят себе си на по-назадно място. Нали. Първо нека да са децата, първо внуците, ако вече имаме внуци, после децата, родителите ни, нали, да са ни живи и здрави, и накрая, нали, мъжа или жената, и накрая себе си. През последните, може би, 2 години осъзнавам колко е важно да се обичаме и да се грижим първо за себе си. Защото ако ние самите не сме пълни с енергия, ако ние самите не сме здрави,
ние няма как да се грижим за нашите близки. Защото ако аз легна, мъжа ми завали като една манджа. Не, че няма да се изготви, нали, но разбирате какво имам предвид. Първо, ние да се погрижим за себе си, защото когато ние се грижим за себе си, на практика даваме много ясно а, показваме на нашите близки как и те да се грижат за себе си. Грижата за здравето е навик. Както всичко в живота ни. Скоро четах една статистика, че 40% от ежедневието ни минава по навик. Тоест, може да се каже, че 40% от живота ни минава на автопилот. Бих Ами казала, че като е е по-голям навик, този процент, Зори. да, Да, като е навик, нека поне да са хубави навици. точно Нали? така, точно 10 така. минути всеки може да отдели на ден, за да се чувства добре, за да мисли по-добре, за да живее без болка, защото а, аз много често обичам да казвам следното. В България имаме прекрасни лекари и специалисти. Знам, че ти си в Великобритания, знам, че и още някой каза, нали, в Англия, така. Предполагам, че и там е така. Но в крайна сметка тези лекари се грижат за нашите болести. Когато имаме проблем, тогава ги търсим. Отговорността за здравето ни е наша лична отговорност. Много, много вярно е. Да. Всъщност, осъзнаването на това, че над 18 години всъщност грижата за здравето ни пада на нас самите и това е отговорност дори, Мгм. защото нито партньорите ни, нито децата ни, нито родителите ни могат, нито лекарите ни, те не живеят с над 24 часа, могат да свършат това. И всъщност това е по-скоро към дамите, които говорим изобщо за грижа за здравето, които едва ли не се чувстват гузни, ако трябва да се погрижат за себе си. Всъщност, грижайки за себе си, ние сипаме на всички от пълна чаша, не от празна чаша. Така Точно. че, Точно. да. И Дори- да. А, Аз прекъснах ли те? не, Доизкажи не, се. не. Виждам коментар на Вили. Тя казва, че е около 1000 паунда в В Амазон. Амазон, да. Да, И точно това ми дава повод да ви кажа. Значи, вижте, внимавайте откъде си купувате. Това си, пак искам да подчертая, медицински уреди. А, предимството, избирайте да си купите от сертифициран консултант на Биотрон. Защо? Защото, да, вие ще вземете уреда, ще започнете да го използвате, но ви трябва човек, който да ви посъветва как да го използвате, за да получите най-бързо резултат. И ви трябва човек, който да ви помогне да си изградите навика да го използвате. Защото сега няма какво да се лъжим. Аз виждам доста хора, които знам, че имат биотрон, нали, тук, но в крайна сметка всеки един от нас има разни неща, които си е купил и му стоят на шкафа и му събират прах. Не, ако ще си купувате биотрон, защото ей така да го имате, не си харчете парите. да, Биотрон дава живот. Биотрон изгражда нова клетка, изгражда нова тъкан и оттам на практика подобрява нашия живот. Така че вземете си Биотрон от сертифициран консултант на Биотрон AG. Да, хубаво е да има оферти, ама и консултантите знаем как да предложим оферти, така че това да, е хубаво. да. Добре, добре, Зори. Нещо друго като финал на нашия разговор искаше да кажеш как могат всъщност хората да се свържат с теб. Да, аз много искам, да, малко съм ангажирана, но за мен ще е удоволствие. Пишете ми на лично съобщение във Фейсбук Зорница Русева с На български български, букви. добре, да. Да, и страницата ми е така, и личния ми профил. Свържете се с мен и даже може под видеото, ако ми разрешиш в групата да си Разбира се, сложа, да, линка. разбира се. Разбира се. А,
получете, напълно е неангажираща, безплатна е тази книжка, нали, ще ви да я видите, просто да прегледате и да се запознаете малко по-подробно, защото ние се опитахме да сме максимално кратки, аз де, но за Билтрон мога да говоря 3 дни без да спирам. Да, просто И в началото ми аз, каза, беше спри ме, знам да, наистина колко много, нали, колко много така и патос. повярвай ми, и 30% не съм казала, Да, защото се старая да не говоря. Значи, ако някой иска да, нали, има примерно, освен, сега да, темата ни е инсулинова резистентност и диабет, но а, в семейството може да има ставни проблеми, може да има акне, може да има малки деца. Нали, не, този човек го интересува това. Затова е най-добре. Пишете ми, нали, ще си направим една среща в Zoom, ще ви отговоря точно на вашите въпроси, които ви интересуват, за да не... И така. страхотно, страхотно. Значи Мира казва, че иска книжката, Веси Шварци тя, а може би най-удачно е да ти пиша директно на Тецори, така ли? Ами, не знам как ще е по-добре, За аз да не може съм да се сигурна. свържете. Да, дами, ако искате или оставете Зори, какво е по-лесно? За да имейл ли да оставят? Не, виж, това са дами, всички са в групата, нали така? Да, да, Аз а, малко нещо, което аз уча хората, които се занимават с продажба, ма сега ще направя обратното. Може ли да коментирате под видеото в групата, защото така ще ми е много по-лесно директно да ви пиша аз. да, да. Да. Под видеото в групата напишете искам книжката и ще да мога, нали, да се свържа с вас и да ви я изпратя. И вече като прегледате, за мен ще е удоволствие да, ако желаете, да се направим един личен разговор, на който да отговоря конкретно на вашите въпроси. Чудесно, чудесно. Значи хора под видеото във Facebook групата, под записа ми оставете коментар на Зори и тя ще може да ви изпрати книжката и вече оттам нататък да се свържете, за да може да наистина да ви отвори съзнанието за това, за колко много неща бихте могли да го използвате. Зори, много, много ти благодаря за това, че също и напомняш на хората наистина по най-добрия начин да се грижа за себе си, за семейството си, да сме здрави, да сме в пълния си потенциал. А ние жените, защото, както казах, ти сме повече дами, всъщност сме в центъра на семейството и до голяма степен от нас зависи това да се случва по най-добрия начин. Марианка, благодаря и аз. Много се радвам, че бяхме заедно. Ако имате някакви въпроси, ако иска някой да зададе въпрос, можем да останем Да, още да, 2-3 да. минутки. А за М, останалите много благодаря и пожелавам приятна вечер, да Аз се също грижите искам за себе да, си. искам да ти благодаря, че нали, ми даде възможността тук да разкажа за тази терапия, защото наистина вярвам, че е изключително ценно. Веси като че ли иска да каже нещо. Да, аз искам да попитам. А, в къщи имаме една. И аз не знам как да я нарека на български светлинна лампа, но тя е доста така голяма, може би 60 сантиметра на 40 и знам, че светлината, която излъчва, не помня точно колко беше, се измерва в люмен. Люмен, не знам как е. Лумен, да. Люмен, да. Каква е разликата фактически между тези лампи? Тя е много светла и трябва просто. Ние използваме, вече сме, те се вика, забравили, около 20 сантиметра най-много така да се отне на разстояние и да Да. гледаш практически в светлината. Да гледаш в светлината, по възможност, нали, да Аз не не знам, затваряш. не знам вашата Да, светлина каква е. Значи, по принцип, Билтрон светлината е от 480 до 3400 нанометра. Това е, не нали, знам. спектъра на светлината. И е 20 000 лукса светлина. Луксовете, Люкс. да, са тези светлинни единици, които са
които са всъщност, така се замерват колко е светла светлината. Айде най-така да кажа. 20 хиляди, 20 не знам. хиляди. Не За знам, това нашите е... даже... Да, в Лумен или Лукс. Даже сега като казвате Лукс, Луксове ми, може ми би. е така, идваме Познато. познато, но много години Да. вече не използваме. Тя е на Да. фирмата Philips, се спомням тая лампа, и я бяхме купили от аптеката. Аха. Между Мгм. другото, предимството на биоelekтрона е то. Има много светлини терапии. Ето, помните ли като деца в училище кварцовите лампи, където Да. Да. минавахме? Да. Много светлини терапии. Предимството на биоелектрон терапията е, че е толкова широк спектъра. Тоест, нашите клетки обичат, нали, най-просто казано, ама възприемат най-добре различен цвят светлина. И на практика, благодарение на това, че тук е целият видим спектър, задоволяваме нуждите на всички клетки. Това е предимство и за това има такова широко приложение биоелектрон. Нали, при кварцовите идеално червената светлина срещу вируси, бактерии и така. Нали, има много сега, синята светлина се използва много в козметиката, защото синьото действа антибактериално. Ама тук синьото също е Всичко е, включено. да. Да. Мгм. И това е предимство. Страхотно, страхотно. Зори пита Илиана дали може да се използва при хора с импланти. Ало, чудесен въпрос. Да, с импланти, с силикон, с пейсмейкър. Няма никакъв проблем, защото тук няма електричество, няма електромагнитни вълни. Тук просто действа светлината. През цялото време на терапията се усеща една лека топлинка, около 1 градус по-високо от телесната температура, но тук всъщност действието извършва светлината, не топлината. Често ме питат при хора с разширени вени. Може да се използва, няма никакъв проблем. Би трябвало да е много Единствено, показано, даже добре. Да. единствено не се препоръчва да се използва по време на химио- и лъчетерапия, защото се самоизключват двете терапии. Да, там Нали, имахме отговор, трябва да е почиснат. тази светлина подобрява метаболизма, изчиства мъртвите и старите клетки и токсините, но след химиотерапия, след лъчетерапия може да се прилага, за да се регенерират имунните клетки. По-бързо Само да се здравите възстанови. клетки приемат информация от светлината, болни клетки не могат да възприемат тази светлина. Страхотно, страхотно, много Казах хубаво. ли аз, че мога да говоря тридневно? Да, да. Ами добре, добре, много, много благодаря и ти си имала И също ние дълъг може ден. да слушаме 3 дена. Да, да. Ами Благодаря. непременно се свършете с Зори. Тя наистина е просто една ходеща енциклопедия и така, както казах, прекрасен човек и много, много мил, много грижовен човек, така че наистина за вашия конкретен проблем може много да ви помогне. Свържете се с нея, Зорница Русева на Кирилица във Фейсбук. Така по-необичайна комбинация, така че ще намерите лесно. А и аз съм я тагнала в поста, така че много лесно може да се свършите с Да. нея. Благодаря много на всички. Ако няма други въпроси, пожелавам приятна вечер, приятна седмица, прекрасна седмица Благодаря. и хора, грижете се за себе си. Благодаря и Благодаря аз. ви и аз. Благодаря ви.